Обръщаме поглед към турските пазари, благодарение на Симин Демокан от Bloomberg Истанбул. Изпълнителният продуцент на Bloomberg в Истанбул, Симин Демокан, се включва с новини сега. Симин, много важни парламентарни и президентски избори предстоят в Турция. Какво да очакваме? Здравейте! В неделя турците отиват да гласуват. Това ще бъдат най-вълнуващите избори, които сме виждали от години. Има три възможни сценария. Първият, досегашният президент Реджеп Тайип Ердоган може да спечели нов 5-годишен мандат. Или пък основният опозиционен кандидат на 6-партийната коалиция Кемал Кылычдароглу може да стане президент на Турция, или пък нито един от двамата може да не получи над 50% от гласовете и да имаме балотаж след 2 седмици. Разбира се, президент Ердоган ръководи страната от 20 години, но напоследък е критикуван заради управлението от правителството на кризата с високите разходи на живот и катастрофата след военното земетресение, при което загинаха над 50 000 души. На пазарите би могло да има големи вълнения, особено за турската лира. Много зависи колко ще бъде силен и колко голям спадът от това, кой ще спечели и какви промени ще направи в монетарната политика в бъдеще. Кемал Кылычдароглу обеща да промени на традиционната икономическа политика на Ердоган, ако спечели изборите. Така че наистина вълнуваща надпревара в неделя. Thank you, Simin, for this information.